матч само на футболисти, които смятаме, че отговарят на противника, отговарят на качеството, които сами те притежават. Колкото да променя схемата на игра, не виждам смисъл да я променяме драстично. Се придържаме към това, което до момента играехме и аз смятам, че това промени нещата към добро и носеше до момента успех. Вече всички футболисти абсолютно са взели полки от предишния матч по начина, по който го изиграхме. Тогава имахме съвсем кратък съвместен период. Вече работиме заедно доста време. Те разбраха аз какво искам от тях, аз знам те какво могат. И тези две неща при всички положения са положителни за момчетата и за нас, за треньорите. Искрено така съм се надявам и съм убеден, че от тук нататък отборът на Левски няма да покаже лице, което не се харесва на публиката на Левски. Когато играят Левски и ЦСКА, без значение дали мачовете са за купата един или два, трудно може да избереш, според мен, тактика сте определено за първия мач, защото се водиш гост, или тактика за втория мач, който се водиш домакин. Според мен и двата мача ще преминат по един същи начин. Така вътре в моята глава виждам нещата. Това, което искаме от отбора и в мачовете за тази топ, ще изисква и в мачовете за купата. Да, естествено, правилникът е такъв, че има много различия с нормалните срещи и да отбележи гол, да не допуснеш на чужд терен, примерно, е отлично. Аз мисля, че във футбол е важно какво ще се случи днес. Реванш и да победиш с 5-0, реванш не може да вземе, защото този матч беше за първенството, а този е за купата. Така че реванша във футбол е определен резултат, не си носи нищо, да, носи самочувствие, но мачовете са различни, турнира различен. Дори да се стигне до там, че отбора да победи всички мачове ЦСКА, този резултат няма да бъде забравен, защото мачовете на Левски ЦСКА остават винаги в историята.